Здравейте, аз съм Веги, други тук с Марко и няма нужда да кажа, че трябва и просто кажете си там. Трети път ли ти падна? Трети път. И правим това видео, за да ви кажа, че ударихме 90, аз по 90, 100 абоната в YouTube. И по този случай ще направим две раздавания. На едно раздаване, където ми пръста, на едно раздаване, а две. И не ми виждате пръста, знам. Едното ще бъде в Twitch канала и то ще стане, когато се съберем 10 или 10 и 15. Абе да бъдем 10 за сега, не се знае. 10 човека в стрима в Twitch. Ако съберете 10 човека в стрима в Twitch, ще бъде раздадена играта. Само да намеря. Играта God Game, The Obsay. Раздаването в YouTube ще стане по друг начин. Вие ще трябва да напишете коментар под този клип, какъвто сакате. Ако ще, че имате бутилка на бачко за вода. Какъвто искате коментар и клип. Имате време до 24-ти, което се пада неделя. На 25-ти в понеделник победителът ще бъде изтеглен. Значи на 25-ти в 9 часа да бъдем ясни. 9 часа вечерта ще изтеглим един от тях. Да. 9 часа вечерта в игра ще бъде изтеглен победител от giveaway и играта му ще бъде пратена по Steam. Задължително трябва да имате Steam за участие. Ако нямате Steam, вие сте прецакани. Може би не са прецакани, защото те ще си го свалят точно когато изберем. Ще бъде елиминатска работа. Да. И след като изтеглим победите и се свържем с вас, имате 24 часа да ми отговорите. Ако не отговорите, пишем на друг човек и така, докато някой все пак не ми обърне внимание. Всъщност да. Те някой пак ще ни обърне внимание, видял. Не, пак не се засягайте. Вие сте добри хора, Какво каза? Нищо не си казва. Ако не сте разбрали, върнете видеото и слушайте пак какво съм казал. В YouTube оставате коментари, ще се свържа с вас. И на 25 изпира записването, на 25 теглим човек. Накрая в стрима ще бъде като се съберат 10 човека. Тогава става. Значи чуй сега, има още едно нещо. Какво? Ами, на 25 ще правя теглянето с или без Димчо и той ще бъде без Димчо. Така като гледам... да. Много е несериозен май. Винаги има един такъв човек, който после взима също толкова, колкото останалите. Ама ние до сега да имаме една стотинка общо. Не мисля. Така. Ти нали имаш бота за раздаване? Бот нали имаш? Да. Добре. Това беше... Ставайте все повече абонати, утре да правим клип за 200 абоната и... Да. За 200. Значи също парите от Steam, лудия. Така всеки ден раздаване, защото станали с 100 повече. Нали, и то в крайна сметка, какво на 1000, какво трябва да дадем? GTI 5 ли? Very smooth. Не GTI 5. GTI 5 на 1000 абонати, утре си. Не толкова е. На 10 000. Много голяма награда. За 1000 абоната ще вземат един Very smooth и един типен квайзък. Това е. Или аз бих предложил нещо. Какво? Да им дадем двойна награда. Две малки игри? Не. Две GTI 5. Не. Fallout 4 и GTI 5. Това ще ти кажа точно колко ще ни излезе. Ами 60 евро и още... 40 сега.
И още 60 евро, 120 лева, да. На 120 евро 240 лева. Толкова. Просто се продай цялата кутия, си спусти котката и ще съберем страшно пари. Чакай, аз ако си продада това компютъра. Не, кутията спусти, не компютър. О, И котката продай. не, тя не И се продава. скейтборда. Скейтборда не се продава, ми се докарам, карам по компютъра някъде. Ще караш на пари, няма да караш на скейтборд. Да. Така, това беше, разбрахте, довиждане, лека нощ, лека вечер, добро утро. Ей, ти, хареса това видео? Пасни му един лайк. Пасни един сабскрайб, те така да има. Ето тук можеш да намериш още интересни клипове в канала ни. Очаквай новото видео!